Някъде имаш повече, как се му нарича. А къде е твоята къща? Там, дето е заградена? Следващата. Не тая първата и следващата. Дето аз го ползвам и първата и го ползвам, аз си я възстоя във втората. Във втората. Да. Дето има заграждение ли? Дето има заграждение, но е първата къща. Да. Там животните и там, защото имам и козички, там. Ето ги печурките. Я да ви проверим на колко сте. Превъзходни. Долу ли ги сваля? Значи, аз тук и ги гледам заради малки. Куче. Здрасти, кученце. Здравей, мамо, здравей. Ти тук ли се живееш? О, миленкото. Ела. Ела, тукачко. Ела, кученко. Ела, кученко, миличко. Тук ли е твоето местенце? Тук е твоята къщичка. Тук. Не, тук не си ги кола, не. И аз ги кола в... С коне ли ги пренасят? Не, как аз постоянно не съм тук. Аз съм от тук сега месец и половина, 2-3 таван. И после се дърпам към три могили. И там си ги кола. Там си ги сваляш, там си ги кола. Да, тук съм заради пашата сега, дето има паша. А ти ли беше коня? Да. Да, той